Добър вечер! На 25 март започва централната емисия новини на AgroTV. Аз съм Петя Петкова. Вижте по-важните теми от деня накратко. Установени са болести по животните в Ямболско. Кризисна ситуация на полетата в Добруджа. България ще изнася шафранови луковици за Китай. Мукозна болест по говедата и пастюрелоза. Това е установила проверка на областната дирекция по безопасност на храните в Ямбол. Взети са проби от няколко регистрирани животновъдни обекта, а заболяванията са установени в Националната референтна лаборатория. В проверените ферми е установена смъртност и неадекватни грижи към животните. В една от фермите не е спазена процедурата за уведомяване на официалните власти при съмнение за заразна болест по животните. При тези обстоятелства мерките срещу констатираните заболявания ще бъдат за сметка на стопаните, които са в нарушение. А в тази връзка, по-бърз тест за наличието на вируса на син език разработиха австралийски учени. Според агроведомството, тестът открива различни щамове на вируса и дава резултат само след няколко часа, а не след седмици или месеци. Текстът е разработен с финансовата подкрепа на Земеделското министерство от Селскостопанския институт Елизабет Макартър в сътрудничество с няколко други научни лаборатории. Това е голям напредък и ще помогне на фермерите и на месопреработвателните предприятия, както и при износа на животни и месо, посочи министър Дейвид Литъл Праут. Бързото откриване на заболяването е жизнено важно и позволява на стопаните и ветеринарните власти да реагират своевременно, допълни той. Това щяло да заздрави доверието на чуждестранните клиенти, внасящи австралийско говеждо и агнешко месо. До момента в Австралия няма нито един клиничен случай на син език. При единични животни е установено обаче наличието на по-слабо патогенни щамове на вируса, без това да е наложило умъртвяването им. Отново у нас кризисна ситуация на полето. Сушата застрашава не само есенните култури, а и новата реколта от царевица и слънчоглед. Затова алармират земеделски стопани от Добруджа, които са готови да започнат пролетната сеитба. Повечето земеделски производители от Добричка област са приключили с подготовката на почвата за сеитба на пролетни култури. В отделни стопанства дори вече започна залагането на новата реколта от слънчоглед. Сериозен е проблемът с липсата на почвена влага. В момента запасите са с 120 литра по-малко в сравнение с същия период на миналата година. Те условията са добри за сеитба, но липсва влага в почвата, което е най-важно. Виждате и пшениците не вървят както трябва, но за съжаление пролетта на тази година е такава. Сушата се отрази върху есенните култури. Пшеницата се забави в развитието си, но започна да наваксва и да брати. Ще има обаче разоравания на посеви с рапица. 189 000 декара с маслодайната култура засяха стопаните от Добруджа през есента. Последните данни сочат, че растенията от над 40 000 декара не са поникнали. Почти е провалено. Кажи речи на 100%. Заради сушата? Еми сушата, тя не поникна, няма развитие, рядка. И почти навсякъде ще бъде разорена. При пшеницата има условия за възстановяване, докато рапицата няма как да стане. Изграждането на поливни съоръжения в безводна Добруджа е едно от решенията на проблема с климатичните аномалии. Това подчерта на среща с земеделски стопани Явор Гечев. Искаш да правиш приема поливна инсталация. Но и това е бъдещето, някакво да се лъжим. При тая климатични проблеми, специално в Добруджа, валежите са наваляли за последните 20 години с 30%. В момента обикаляхме посевите с пшеница, вече сме в кризисна фаза, ако не завали дъжд. Както и за пролетници, така и в момента за посевите. За да бъдат изградени нови поливни инсталации, е нужно коопериране на стопаните, смята Явор Гечев. Според браншовика, в сега действащия закон няма възможности за успешно сдружаване и изграждане на напоителни системи. И как ще направиш точно поливни инсталации, без да имаш ясната информация и кооперативизъм за това, защото това е кооперативно, всеки сам трудно ще го направи.
Ми няма смисъл да надупчим цялата Добруджа, нали, като швейцарско сирене. Смисъл, една поливна инсталация срок на ползване 50-100 години и със скъпи съоръжения. Не може се индивидуално всеки да почнеш да си го правиш. Смисъл, не е рентабилно. Вече не може. Тъй, че и това е форма на кооперативизъм. И то много сериозно така. Плюс това да имаш гаранцията за по-дълъг период от време, ако ще сееш, примерно, трайни насъждения, и завод на открито е. От тази гледна точка, не само за нас, казваме за всичките колеги, които се занимават с земеделие, е важно да гледат малко по-надалече във времето. За да се справят с климатичните предизвикателства, земеделските стопани трябва да заделят средства за инвестиции. Това обаче става все по-трудно заради оскъпяването на производството от единица декар. Севлиево започва изграждането на система за управление на биоотпадъците. Инсталации за преработка на отпадъците ще се строят в Севлиево и Дряново. Площадка за компостиране ще бъде изградена на място за община Сухин дол. Съоръженията ще обслужват повече от 42 000 жители, а общият размер на инвестицията е над 2 милиона лева. Още от деня България ще изнася шафранови луковици за Китай. Споразумението е в рамките на формата 16+1, инициатива на Китай за сътрудничество с държавите от Централна и Източна Европа в областта на селското стопанство. Китай проявява интерес към производството на шафран, а у нас този бизнес от няколко години набира скорост. Споразумението, подписано с Китай в тази посока, е със заложен 3-годишен план на действие. Страните се договориха през 2019 година от България за Китай да бъдат изнесени 40 тона шафранови луковици, през 2020 200 тона, а през 2021 година 400 тона. Общата стойност на шафрановия минзухар, който ще бъде експортиран за Китай, възлиза на 6,5 милиона евро. Тристранното споразумение беше подписано на 20 март от директора на Центъра за насърчаване на сътрудничеството между Китай и страните от Централна и Източна Европа Васил Гелев, от Хасан Тахиров, председател на Българската национална асоциация на производителите на шафран и биологични шафранови продукти, и Джу Хан Лян, председател на китайска бизнес компания. На академичен форум български учени от Аграрния университет в Пловдив са обсъдили със своите китайски колеги обмяна на опит в областта на бобарството, шафрановата индустрия, електронната търговия, изграждането на съвместни лаборатории за изследване безопасността на храните, както и обмен на студенти между двете държави. В края на месец март учени и експерти от Иран ще дойдат у нас. В края на миналата година Асоциацията на Тахиров подписа рамково споразумение за изграждането на съвместен българо-ирански научен център за изследването на шафрановия минзухар. Иран е най-големият производител на шафран в света. Новините на 25 март продължават. Ето какво следва. Производство нарасват в региона на Петрич. Как протича кампанията? Изложба представя нехуманните условия във фермите за норки у нас. Скъпоценни артефакти в Националния исторически музей. Производството на расът в региона на Петрич върви с пълна пара. Стопаните на оранжерии, които произвеждат пролетни салати, също са в пиков момент. Какъв е пазарът и как върви производството, проследяват Анета Божидарова и операторът Цветан Марков. Стотици хиляди посадени семена, строени като нежна армия, кротко израстват в лехите от расът и свежи салати на фамилия Ризакови. За да достигнеш такъв расът да направиш, това е вкарано страшно и много средства, и много труд. За да направиш такъв корен, с такава жила, с такова стъбло. Къде му е майсторията? Еми, майсторията, това, че почнах да се занимавам няколко години и си има много тънки работи в расада, които трябва да се пазят до някъде и тайна. Добре, прав си. Съгласих се веднага с теб. Това е отдолу засадена дива подложка, която е устойчива на нематода и на фузариум. Ето тук виж как е пресаден. Значи, отгоре е истинския си домат, а отдолу е подложката.
Тя... Това е културния сорт, това е дивия сорт. Да. Да, това е по-лилаво, това е по-зеленичко стъбло. Да. Значи като лубеници, дините, как се правят на тикви, това е направено на подложка, която е устойчива много на болести. И по принцип не би трябвало толкова много да се пръска този корен и да роди малко повече. Да се отгледа цяло лето, примерно 8-9 китки, да роди около 20 тона домати. Пръв помощник в стопанството на Валентин Ризаков е неговият син Милан. Момчето учи растителна защита в Лесотехнически университет в София. Забогатява ли сте замедели? Не. Или много трудно. С честен труд става много трудно тук. Но като за основни препитания и за нали, малко по-добър начин на живот в сравнение с останалите, може би има някакъв напредък. 45-годишният Валентин Ризаков още преди 20 години се захванал да отглежда зеленчуци. На полето и в оранжерии. Минал през какво ли не, за да стигне до най-тънката работа. Производството на расът. За пипер, домати, патладжани, салати. Последните отглежда и оранжерийно. Има ли въобще пазар за... За салатата, значи да. За качествената салата последните няколко години в България се утвърди силен пазар. Има пазар целогодишно. Фамилия Ризакови от Петричко са герои в предаването «Земеделие на фокус». Да бъде забранено отглеждането на американска норка. Към това ни призовава столична изложба. Причините – видът е инвазивен за България, липсва контрол върху фермите за норки, а животните се отглеждат при нехуманни условия. Организатор на изложбата е Сдружение кампании и активизъм за животните в индустрията. В България има две ферми, които отглеждат американски норки. Зачестяват сигналите за избягали животни. Когато норки попаднат свободно в природата, нанасят щети върху биологичното разнообразие и селскостопанските животни. Защото те са хищен вид, посочват от сдружението. Много често от тези обекти бягат животните. Норките бягат и създават проблеми на местното население. Влизат в дворовете на хората, където нападат техни домашни животни, също така нападат и по-големи животни, не само зайци, птици, нападат също, има тук може да се види кончета, агнета и дори кучета, домашни любимци. Стотици са сигналите, в които ние имаме, които са представени и са изпратени към нас за тези животни, за избягалите животни. И също така има много видеоматериали, които сме заснели с хората в региона, които се оплакват от набезите на норките. Норките не се отглеждат хуманно, допълват от сдружението. Те са изцяло през целия си живот прекарват в клетки, които са метални клетки, без достъп до достатъчно слънчева светлина, до естествената си среда, без достъп до достатъчно количество вода, до почва. Те са затворени в рамките на 7-месечния си живот, защото живеят само 7 месеца. През този период не излизат от клетката, там биват оплождани, след което се раждат малките и единственото излизане от клетката е когато ги умъртвяват. Това е в края на месец ноември. От сдружението припомнят, че през миналата година над 51 000 българи се подписват за забрана на добива на ценни кожи у нас. Подписката е внесена в Народното събрание. И за да бъде чут гласът на хората, се създава изложбата «Влияние на фермите за ценни кожи». Тя се провежда до 29 март в Националния природонаучен музей в София. Експозицията представя фотографии за вредното въздействие на фермите върху околната среда, хората и селскостопанските животни. Изложбата е насочена към хората, за да бъдат запознати с проблема и към депутатите и министрите на земеделието и екологията, от които зависи решението. В деня на Благовещение Националният исторически музей съвместно с Националния музей Земята и хората откриха изложба «Съкровищата на земята». Тя може да бъде видяна в продължение на 2 месеца. Експозицията се намира в кръглата зала на Националния исторически музей. Споразумението между двата музея дава ползотворни резултати. Те успяват да съчетаят откритите артефакти от Националния исторически музей заедно с апаратурата, знанията, експертизата на учените от музея Земята и хората. Самата изложба
така виртуално беше подготвена 3-4 месеца, след което дойде истинското подбиране на материалите от двата музея и, разбира се, експонирането. Експонирането беше най-краткия период. В рамките на 3 дни беше експонирана изложбата. Посетителите на изложбата ще могат да видят природни минерали и изящни изделия от тях. Още в древни времена хората са открили стойността на камъка, като от него са направени и първите сечива и инструменти. След това хората започват да им предават святост, намират символика в тях. От древността човекът е ценял силата на земята и онова, което тя ражда. Впоследствие на минералите и кристалите се предават магични свойства и лечебни качества. Първите сечива, които човек е използвал, са изработени от кремъци. Затова в витрината с суровини са показани както естествените образования, така наречени конкреции, кремъчни конкреции, човек може да види и пластинките, които древният човек е изработвал от тези кремъчни конкреции. Там са експонирани и обсидианите. Това са първите материали, които човек изобщо използва в своето ежедневие. Посетителите ще могат да видят първите метални съчива от Доран Колак, архиопископната митра от Охрид, уникална нефритена плочка за колан, иконата 12-те господски празници, както и множество скъпоценни камъни от различни части на света. Ние искаме да покажем разнообразието на минералното царство и тук човек може да види както изключително скъпия диамант в неговата природна форма и обработен вече така наречен брилянт. Ще минем през цветните скъпоценни камъни, които са по-широко разпространени и ги виждаме навсякъде около нас в изделия, в бижута, в древни артефакти. И стигнем до екзотичните скъпоценни камъни, тези, които се срещат на отделни места в природата, но същевременно са много красиви като цвят, като форма, като твърдост и привличат човека. Разбира се, има един раздел природно изкуство, като нашето природно изкуство в тази експозиция от гигантски кристали. В бъдеще продължението на тази изложба ще покаже как са били съчетани богатствата на земята с уменията на нашите прадеди, техният талант, позован на уважение към природата. Свържи се с природата. Това е мотото на тази годишното издание на международната инициатива Часът на земята. На 30 март призивате да изгасим осветлението за един час, да помислим за екологичните проблеми и опазването на природата. Последните проучвания на Световния фонд за дивата природа показват, че 2-40% от хората свързват ползите от природата с жизнените потребности, като храна, вода и чист въздух. За да отбележат инициативата, на 30 март еколозите организират нощно изкачване на Черни връх. През деня са предвидени редица инициативи в София и в други градове у нас. През деня ще направим фермерски пазар. Неговата идея е да покажем, че от опазена природа може да се печели. В общественото пространство се наслага тезата как всъщност опазването на природата спира развитието. Искаме да покажем, че всъщност не е така. Бизнес се прави в защитени територии. Всъщност един бизнес не може да съществува без природните ресурси. Първото, което е. Фермерите, които ще участват, са именно от зона Натура 2000 и техните продукти са много чисти и точно заради това са конкурентоспособни. Намаляване употребата на пластмаса, изхвърляне на боклука разделно, използване на платнени чанти за многократна употреба, са малки крачки за по-чиста околна среда и още. Кутии за многократна употреба, когато си пазаруваме, да кажем, от топла витрина или си взимаме храна за вкъщи. Сламките, това е един много сериозен замърсител в морето и океани. Първо, че не са чак толкова необходими, второ, че ако са, има, да кажем, метални сламки, което е много добре. Може да се рециклира, да се изхвърлят разделно отпадъците, да ходим повече пеша с колело, с градски транспорт, да намалим, да кажем, консумацията на месо, да се храним, да пазаруваме от местни производители, сезонна храна.
Природата е съществена част от живота на всеки един от нас. На нея дължим икономическото благоденствие и развитие. Нашето здраве, коментират природозащитниците. И така, между 20:30 и 21:30 часа милиони хора по целия свят символично ще изключат осветлението в домовете си. Знакови сгради ще бъдат с притъмнени фасади. Така всички заедно ще се свържат с природата и ще отправят призив за по-устойчиво бъдеще, демонстрирайки важното влияние на малките постъпки върху голямата планета. Продължаваме с още международни теми. С 53% е нараснал износът на обезмаслено мляко на прах през януари спрямо същия месец на миналата година. Причина за увеличените продажби са по-големите поръчки от Китай, Филипините и Индонезия. Ръст на износа има и при сирената, от които през януари за трети страни са експедирани почти 68 000 тона, т.е. 8% и половина повече, отколкото през същия месец на 2018. Допълнителните количества са доставени предимно в Съединените щати, Япония, Швейцария и Южна Корея. Скок от 35% бележи експортът на кондензирано мляко, а при казеина има увеличение с 9%. През цялата 2018 година износът на тези два продукта беше по-слаб, отколкото през 2017. При някои млечни продукти има спад на доставките, като най-силно изразен е той при маслото. През януари е отчетен минус от 12% и половина, след като Саудитска Арабия, Сингапур, Ливан и Марокко намалиха вноса. В същото време Европейският съюз увеличи износа на масло за Съединените щати, Япония, Китай и Тайван, без това да компенсира загубите. С една десета са намалели и доставките на пълномаслено сухо мляко. От всяко евро, което крайния потребител плаща за храна в Германия, до фермера стигат едва 23 цента. Това показват изчисленията на Земеделския съюз в страната. През 70-те години на миналия век този дял е бил 48%. Най-малко за своя труд получават зърнопроизводителите само 4 на 100. От това става ясно, че дори при цена от 200 евро за тон пшеница, брашното има съвсем малък дял при ценообразуването на хлебните изделия. Сметките показват, че за едно хлебче са необходими около 34 грама брашно, получени от близо 45 грама пшеница. Само 7% от крайната цена на хлебчето се падат на зърното. И ако пекарят иска да вдигне цената му с 1 цент, пшеницата би трябвало да се продава за 400 евро. Най-голям дял от продажната цена на тестените продукти се пада на разходите за енергия, заплати и осигуровки. Доста по-доходоносно се оказва отглеждането на картофи. През 2017 година производителите са получавали по 27 цента от всяко евро, заплатено от потребителите. Още по-голям е приходът за млекопроизводителите, при които делът се качва до 40 на 100. С най-добри резултати могат да се похвалят птицефермите, произвеждащи яйца. От всяко евро те получават по 60 цента. А заради богатата реколта от грозде през миналата година, винарите в Германия изпитват остър недостиг на стъклени бутилки. Според експертите от Германския институт за виното, проблемът идва не само от голямото количество вино, произведено през 2018, но и от структурни промени в стъкларската индустрия. В момента тече процес на концентрация при производителите на стъклени бутилки не само в Федералната република, но и в други европейски държави. Освен това, някои от големите компании изпитват затруднения заради ремонти на съоръженията и за това не могат да изпълнят на време поръчките. Най-голям проблем се оказват доставките на традиционните зелени винени бутилки. Недостиг има и при белите шишета, използвани за розе и пенливи вина. Трудностите идват не само от страна на винопроизводителите, а и от нарасналото търсене на стъклени опаковки. Много компании за безалкохолни напитки преминават от пластмасови към стъклени бутилки и така наличните производствени мощности се оказват претоварени. Затова винарите, които прехвърлят виното си след по-дълъг престой в съдовете за ферментация, са в по-изгодна позиция. Те могат да си позволят да изчакат доставката на бутилките на по-късен етап. Заради особеностите на виното, което продължава да зрее в бутилката, шишетата за червените сортове
трябва да са от зелено или кафяво стъкло, за да допускат по-малко светлина до течността. За особено скъпите вина се търсят бутилки с специална форма, които да ги отличават от останалите в магазина. Заради това огромно разнообразие на формите, стъклените винени шишета са единствените опаковки за напитки, освен картонените, за които купувачът не плаща депозит. Така се разделяме на днешния 25 март. Късните новини са в 22 часа и 30 минути. Приятна и спокойна вечер. Вижте всичко важно в новините на Агро ТВ на всеки кръгъл час.